как се доклада? Хубавото в този случай, че ти си го подписваш и си го предаваш. Като при нас. Пишем, предаваме, не се подписваме. Аз няма да се занимавам, ако някой друг ми го подписва. Пишем, предаваме, няма кой да го подписва. Аз как ще продължа развитието си в тая област, примерно ако реша някъде да кандидатствам в банка, ще трябва да съм подчинен някой. Представи си как ще изкривяват информацията. Някакво ченге е сложен за ръководител вътрешен одит. Нищо не мога да напишеш. Какво ти каже? Не е само това. Имам ти готови доклади. Митко не му се четя ли, бе? Ама не му се четяло. Тя информацията отлежа вече. Какво да я гледа? Само ще отчитаме дейност. Тя е пореден такъв доклад. Да го ще ми дойде вече. С 3 дни, 4 дни в Берлин. Всички се изредете сега. Па трактори, пък автовози. А тия какво правят тук? Паркинг. Не, нещо правят. Те ще строят явно. Взем да падне това, да го подпрат от едната страна. Това вече е бактън. Айде, Жоро Транс. Сега си махам с ръката. Няма какво да ни се обясняваш. На кой се обяснява? Не сигурно виждала камиона шофьора. И си Те са го заедно. попръжва така. Те са заедно. Това не му пречи да го псува. Тяжки го перкам. 6 часа го... Да, и те да ти изчекам, ако искаш. Те по нашия път решиха. Так му ще мога Такова да изперкваш меташки? При Симона. Ти докато той се трябва върнеш... принципно да му се чисти гумите. Трябва много работи трябва. Няма такива, брат. Те не се отнасят за него. Бяха почнали да чистят по строежите с водостройки гумите. Айде, мога да спреш.